Националните чествания на 100 годишнината от Балканската война започнаха на 5 октомври от Стара Загора. Официален гост беше вицепремиерът Цветан Цветанов. На този ден преди един век цар Фердинанд е прочел манифеста за обявяването на Балканската война пред църквата Успение Богородично. 100 години по-късно актьори от Стара Загора направиха художествено-историческа възстановка на събитията. Цар Фердинанд, придружаван от князете Борис и Кирил и от генерал Михаил Савов, бяха посрещнати тържествено на гарата в града под Липите. Във възстановката участваха 250 души. Царят премина по улиците на града с автентичен автомобил Форд, произведен през 1910 година. Та участва в празничното шествие по случай празника на града 5 октомври и след това прочете манифеста за обявяването на Балканската война. Българи! Продължение на 25-годишното ми царуване, аз съм дивил винаги в мирна, културна среда, напредъка, щастието и славата на България. От Ватрила и Родопите, нашите братя по кръв и по вяра, не бяха честити и до днес, 35 години след нашето освобождение, да се здобият с носен човешки живот. След планетата, щит и кочани, на место да се даде на страдалците права и удовлетворение, каквито ние поискахме, турското правителство заповяда мобилизация на своите въоръжени сили. Хуманитарните християнски чувства, свещеният дълг да се помага на братя, когато ви застрашава изтребление, честа и достоинството на България, ми наложиха повелителния дълг да повикам по знамената подготвените за отбрана на Отечеството синове. Нашето дело е право, велико и свято, със смирено упование за крилата и помощта на Всевишния, възвестявам на българския народ, че войната за човешки права на християните в Турция е обявена! Повелявам на храбрата българска войска да навлезе в турските предели. Редом и наедно с нас ще воюват против общия ни приятел за същата цел войските на сдружените с България балкански държави Сърбия, Гърция и Черна гора. Фердинанд I. Владико, благослови! Възлюблени чада Божи, измъчени синове на боголюбива България, Спасителят наш Иисус Христос спря ръката Петрова, що държеше нож, за да го защити, защото и на враговете си прощаваше с думите: прости им, Боже, те не знаят, що вършат. Но и заръча на същия този Петър Симон да бъде камъкът, на който ще съгради църквата на истинската вяра. Не пожелавай нищо, що принадлежи на ближния ти, ни заръча Спасителя. Но ако искаш своето, не бъди овца на заколение. През много мъки мина боголюбивият ни народ. Изтърпя и благарянско, и жива плът късаха от тялото българско, предишни и днешни приятели, предатели. И премина не през 40, а през 500 години бродения изпустоща народството, но оцеля.
И днес възпряна гордо глава, не горделиво, а гордо, като народ единни от Мизия, Тракия и Македония. Като народ разделен, но не разделен. Със Словото Божие наверен и с обич към поробените ни братя. Войни на България и на Христа, много мъки и неволи знае старата ми снага. Но тук имам млад, защото виждам вас, млади и готови да станете курбан за род и вяра. И очите ми тая влага радостна, защото не напусто е минал живота ми и живота на мъчениците на България. Щом днес идеалът ни за обединение на отечеството събира под прякорците си мало и голямо. Благословени да сте синове мои! Да дари Господ Бог сила на снагите и душите ви! Да ви дарува всеблагия наш Бог с победа велика за прослава на България и на Христа. И ако някой тук рече, защо владиката наш вместо за братство, за бран говори, той ще му отговоря. Братя са тия, що с обща любов създават бъдещето. И Каин и Авел бяха братя по кръв, но не по благост и доброта. За да отървем братата си от тежко иго, тръгваме днес. Велик ден е днешния. От тук, от града, що стана курбан за свободата, тръгвате вие. От тази стара загора, що помни героизма на руси и българи през 1877 лето. 35 лета по-късно, по Божия промисъл и с отческата ми благословия, тръгвате вие напред, синове на България. За прежните, за сегашните и за бъдните поколения Твои ръце оставяме, Господи, съдбата на България. Увенчай с разум и сили царя нашего Фердинанда и всех воинство българское и благослови героях наших на смелост и дорзост и увенчай их победим великим! Да живее България! Патриотизъм и родолюбие гледат днес към вас с надежда и упование. Защото днес в присъствието на боголюбивия и родолюбив владика Методи и с неговия благослов ние тръгваме на война свята. Не за чуждото лантим, не чуждото искане, а своето, българското.
всички усилия положи Негово Величество и почитаемите министри да се не лее кръв. Но напусто. Всичко, що е разумно и честно, биде отхвърлено. И нам друг изход не остана, освен като славните си предци да хванем оръжието. Много години изминаха, откакто България възкръсна. 34 години зидахме домовете си. Много пъти с надежда гледахме към тия, що решават съдбините народни, да се спогодят за добро и благо. Но не би. Дойде часът. Гайди и тъпани днес видях и като празник едно. Нека не се заблуждаваме. Не на празник тръгваме, а на сватба кървава. Да се венчаем за България, войници. Тя да бъде нашата булка гиздава. Тя да ни посрещне благодарна и петимна след победа. Или да ни оплаче по-християнски, ако се не върнем. И да на Бог даде сила, дух и мъжество. Топовете вече трещат край Мустафа Паша. И нашите съюзни братя, сърби, гърци, черногорци също гонят поробителя. Но днес, напред, юнаци, да не посраним дедите си, да ги не накараме да се обръщат в празните си и беззимени гробове, а гордо да гледат от нас, от небесата. Не за разум е време вече, а за лудост, свещена. Те и рече и преди години дядо Вазов. Лудите, те да са живи. И дошле време, вярвайте ми, да ходим свободно по тази земя и тя навсякъде от Бяло море до Дунав и от Тимок до Черно море да се нарича България. За царя и България с Божията благословия. Напред, юнаци! Ваше Величество, Ваше Високо Преосвещенство, Владико наш, изпълнен с вълнение велико, не намирам думи да изкажа той, що сърце ми шупне. Каква стана тя, бе? Не стихнали са още виковете грозни на заклани и насилени? И на живи драни за горци през 877-ма. Къщята още тлеят от огъня агарянски. А днес пред мен са войници български с наши си офицери и генерали. Готови са да тръгнат към Тракия, към нашата си Тракия и да приберат братята си в лоното на майка България. Готови сме в Синца. До един да погинем, но да не скланеме вече глава пред никого. Нашето царство да се гордо възправи сред другите и високо да заяви, че сме им равни, да и по-горни даже. За горци клети, вярвахме ли ни, надеяхме ли се на той, що се днеска случва? От нашето клето пепелище се възправя град, що ще се гордее през годините, че от тук са тръгнали войските за обединението на всичката българска земя. От скромната ни църква, Света Богородица, където светиме му отслужи молебен за победа. От правите ни улици
и от плодното ни поле. Благослови, владико, мечтите и въжделенията ни. Помогни, Боже, на тия, що не за плячка, а за свобода тръгва днес. Много лета ще отминат. Ще се меняват хората и властите, но съдбините човешки, но на памет българска, ще останат този ден, този град и тази църквица Богородична. На памет и на гордост, с вяра в съдбините на България, с вяра в Господа нашего Исуса Христа, ще стигнем далече, по-далече, даже и от другите народи. Дано след 100 години, на този ден, пак да има люди радостни, пак да има люди благолюбиви, що да бъдат благословени. Да има държава богата и благоденстваща. И тогава, както и днес да можем да речем, напред, братя българи, дошъл е нашия час, но не в брон, а в мир да живеем и да берем плодовете на труда и упорството си. Да помним тия, що паднаха, и да браним делото им. Да живее България! Художествено-историческата възстановка в Стара Загора, посветена на 100 годишнината от Балканската война, завърши с тържествен марш на българската армия.